Привет! В това видео ще покажа как можем да скъсяваме линкове. Това става по много лесен начин с помощта на инструменти от сорта на bitly.com. За целта ще разгледам някой уебсайт, да кажем, примерно vilasmebeli.com. Ще отворя някой по-дълъг URL адрес. Ето този. Сега, ако този URL адрес тръгна да го споделям някъде, да речем в социалните мрежи или на друго място, то е малко по-голям, отколкото трябва. Това дали адресът е дълъг или къс, към днешна дата няма отношение към търсачките. Обаче, когато той заема по-малко място, е по-приятно като че ли за хората. Да се набива толкова на очи. Има два начина, по които се скъсяват линковете. Единият е чрез редакция на самите URL адреси. Ето тук горе. Обаче това не всяка система го позволява. А другият е да ползваме някой външен инструмент, като например bitly.com. За целта влизаме в bitly.com. Предварително си копираме URL адресът, който желаем да скъсим. Поставяме го в bitly-то. След което кликваме на бутона Shorten и тук получаваме един далеч по-кратък URL адрес, ето го и него. Ето старият дълъг адрес, ето новия адрес. И сега ако си копираме новия адрес и отворим ново прозорче и го поставим някъде в браузъра, ето тук, прикликваме на Enter, ни се отваря уебсайта. Това беше моето видео. Благодаря за гледането и до скоро!